762 надморска. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем между време. Тук ще покажа нещо за младите чували, които съм сложил от ляво и от дясно. Празна рамка. Запасите тук са добре. И по стар български обичай да ги приберем, да не ги намачкаме. Специално за критиците. Пак казвам, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 между рамя пчели. Плътни!